Боже, боже! Той е вълшебен филм! Страхотни бяхте! Виж, накрая същите, чак, виж. Същите, същите! Просто фантастични! Браво на вас! Даре. Много обичам тези моменти в кинорубриката. И аз. Много, много. Значи, Гала, само добре, защо нали за гафове щеш да ми разказваш? Сега ще ти разкажа за гафове, да видим истинската сцена. Ние колко гафа направихме. Това не го бъде. Да ви кажа честно, не виждам никаква разлика, освен в дължината на роклята ти. Никаква... Да. Значи, само да ти кажа, че Дарко играе Ал Пачино за трети път в рубриката, така да, че... Даре, браво, бе! Само хубави неща му пожелавам с тези роли. Да. Време му е за Оскар. За Червен килим ще си говорим, Гала, за гафове на Червен килим. Имаме специално включване от европейските филмови награди в Берлин, където бях аз този уикенд отново на Червен килим. Но искам да започна с Ал Пачино, естествено. За това направихме и част от усещане за жена. Знаеш ли, че 93-та година, точно преди 30 години, на един такъв червен килим на Оскарите са се разходили много красиви и талантливи хора. Сега ще помоля колегите да пуснат видеото, за да видиш, защото то е такова пиршество за очите, да си припомниш как е изглеждал този килим. Ето го Ал Пачино тогава. Той е номиниран по това време за две награди Оскар. Едната от които печели. За главна мъжка роля за усещане за жена. Да, а втората си... А втората е за Гленгари Глен Роуз за поддържаща роля. Ага. Са, не ги взима и двете. Леле, но и Джак Никълсън, и Шарон Стоун. То направо великолепие абсолютно. Това видео гледаш и да ти стане хубаво за целия ден. И Джоди Фостер, и София Лорен тогава получава пък почетна награда. Абсолютни икони. Икони са всички тези хора. И Том Хенкс, който пък следващата година печели първия и последващата втория си. Не знам, сега като ги гледам, Джина Дейвис, като ги гледам, сякаш сега е избледнял Анжелика Хюстън ли беше там? Боже, Анжелика Боже, Хюстън Боже. И Робърт Дауни Джуниор. Сега сякаш е избледнял блясъка на Холивуд. Ами, може би до някъде просто е различен. Различен да, е, но какви ли неща не са им се случвали и на тези хора на червен килим? Ще започна с някои от най-запомнящите се гафове. Зак Ефрон. Зак Ефрон преди години знаем едно много хубаво, много талантливо момче. Той, аз изключително много го харесвам. Ето преди години е на премиера на Лоракс и изпуска нещо от джоба си, вадейки ръката си, и изпуска презерватив без да иска човека. Са млад, хубав, какво да има по джобовете този човек? Доста се смущава се от гледна точка на това, че му става много смешно, защото той се завърта в другата посока, уж нещо друго да направи, но той просто се смее, не може да овладее ситуацията. Изключително талантлив е Зак. Вчера новина имаме около него, а именно това, че той получи своята звезда на Алеята на славата. Знаеш, той е актьор от дете, абсолютно заслужено. Пее, танцува, играе, всичко прави и изглежда така, нали? Са, всички сме му виждали плочките на корема, те помагат. Целувка за мама, естествено, и за всички, които го подкрепят, пък негови колеги актьори. Аз много му се радвам. През изминалата година колко пъти сме си говорили за Уил и Джейда Смит? Оф, вече... Умръзна ли, нали? Ми два да се шамаруса. Откакто той е шамароса Крис Рок, не се спират. Самата тя тази година, да, какви ли не глупости се избълваха от тая книга. Да. Но това пък е друг негов така изблик на ярост преди доста години. Доста. Не чак толкова, но преди няколко години в Москва. Това е премиерата на Мъже в черно 3. Един руски журналист, който опитва да се шегува с него и тръгва да го целува. И той направо си го удря. Така че още тогава можем да видим части. В устата ли? Ами някаква... той е такъв провокативен. Пак и неговото не е готино, нали? Но не заслужава със сигурност да бъде зашлевен. Аз честно ти казвам, че те двамата може би трябва да минат през някакви терапии. Знаеш, в Холивуд колко много се говори за ментално здраве. Да. Аз много се гордея, че пък правя късометражни филми, посветени на тази тематика. Да.
Радвам се, че Национален фонд култура ми помага за, за два от тях. Така че това е тема, за която трябва да се говори в обществото, ама дано да се сетят да свършат и тази работа. Една много смешна снимка искам да ти покажа. Ейми Шумър, която пада до Ким Кардашиан и Кания Уест. Тя се намества за много театрална така снимка. Нини награди. Обаче ти, ако си Ким Кардашиан и Кания Уест, какви ли неща не са ти се случили вече в този живот? Ти си, както се вика, макс аут. Няма как да те впечатли такова нещо. Те нямат никаква реакция ли? Те я подминават, абсолютно не обръщат внимание. Това друга... е много глупава реакция. Друга обаче много смешна. Хю Грант е закупчан с белезници от Фенка преди няколко години на премиерата на Music and Lyrics. Отнема известно време, докато се намесят хората да ги разкупчаят. И тя прекарва 2 часа в затвора. Както беше написала... Реших, че 2 часа до него, викаме... Не, 2 часа в затвора, но както беше написала една друга фенка, явно от долу коментар под тази снимка, за 2 часа, в смисъл, всеки би се жертвал за това нещо. Да се закупчае за Хю Грант. И последното, тъй като вървим вече пък и към една голяма друга новина, Ема Стоун ще дам за пример, която разказва на Джимми Фалън преди няколко години как по време на Златните глобуси се развива действието. Виж как тя тръгва да прегръща Дейми Шазел, режисьора, точно в момента, в който гаджето му тръгва да го целува и се получава една много неловка. Джимми Кимо е водещ на предаването, не Фалън, обърка ги. Но ето, това е ситуацията, която той след това и пусна на забавен каданс, за да може да и се подиграва още време. С гордост, не знам, защото аз нямам нищо общо, но съм много горда и щастлива от факта, че Ема Стоун отново е номинирана за Златен глобус. Знаеш, излязоха номинациите в понеделник след обяд. Нейният филм, който за мен е филмът на годината, казвала съм ти го няколко пъти вече, Клети създания. Тя е номинирана за награда, режисьора Йоргос Лантимус е номиниран, самия филм е номиниран и за мое щастие Уилям Дефо и Марк Ръфало също за поддържащи мъжки роли, защото и двамата правят абсолютно страхотни роли в този филм. Можем да го видим от януари на екран и у нас. Всеки, който не е успял да направи това по време на фестивалите, е време да навакса. Естествено, тази година всъщност Златните глобуси добавят 2 нови категории. Едната е за бокс офис превъзходство, а другата е за стендъп комеди, където отново имаме много номинирани, но от филмите, кой според тебе се знае много номинации за Златен глобус? Барби, сигурно. Барби, да. Веднага следван от Опенхаймер. Говорихме се за това онзи ден, чуехме 9 или 8 награди. 9 са номинациите за Барби, веднага след това е Опенхаймер. Пускам едно видео именно поради феномена, който се създаде това лято, Барбенхаймер. Една така забавна компилация. Двата филма станаха определено хитовете на лятото, определено хитовете на годината. Да. Заслужено за Опенхаймер във всички категории, за Барби в някои. Там имам леки забележки. Имаше скоро едно интервю между Килиан Мърфи и Марго Роби, в което Марго Роби признава, че всъщност един от продуцентите на Опенхаймер се опитал да й се обади да сменят датата и тя му е казала, ако ви е страх да излезете срещу нас, сменете си вие датата. Така. Крайна сметка те ги биха, естествено, по парични средства. Но... А при сериалите също няма много изненади. Аз съм много доволна, че Мерил Стрип получава своята 33-та номинация за Златен глобус и бие сама себе си. За Only Murders in the Building, само убийства в сградата. Разбира се, номинациите се водят от Succession, Наследници и Короната. Два от най-обичаните сериали през изминалата година. И предстои да разберем на 7 януари какво ще се случи. Има и няколко други по-независими хита сред филмите, за които обаче ще ти разкажа. Ще ги оставя пред Коледно да ти разкажа повече за тях. Един от тях е Маестро с Брадли Купър, където той играе Ленард Бърнстейн и имат доста номинации, както и Past Lives и May December. Това са така по-независимите хитове. За тях другата седмица обаче, тъй като се състояха наградите на Европейската академия в Берлин. Разбира се. Аз се разходих до там, така за малко. Сега ще видим с кой успях да си говоря, но нали не се съмняваш, че нямаме прясно номинирани хора за Златен глобус и в тези, които ще видим, само единствено ние, а именно режисьора Матео Гароне, режисьора на Аз капитана, както и звездата на Анатомията на едно падане,
френския филм, с който Сандра Хюлер се казва актрисата. А френския филм, около който се създаде голям скандал, още в Кан, тъй като режисьорката Жюстин Трие излезе да приеме голямата награда в Кан и отправи сериозни критики към френското правителство, че не подкрепя достатъчно киното. Доста агресивно беше нейното изказване. Да. Следствие на което Франция номинираха друг филм. Кадри. Страсти в кухнята за... за тяхното предложение за Оскар. Но пък златните глобуси не се притесняват в това отношение. Няма ли от европейските награди? Айде да видим. Днес в кинорубриката се разхождаме по червения килим на 36-те награди на Европейската филмова академия. С кои номинирани творци и с кои победители си говорихме, вижте! Големият победител на вечерта стана френската драма «Анатомия на едно падане». Филмът, който проследява процес за убийство, където незрящото дете на главната героиня трябва да свидетелства дали майка му е убила баща му. Филмът на Жюстин Трие стана големият победител и в Кан тази година, а двете с актрисата Сандра Хюлер безспорно бяха звездите на вечерта. Хюлер доби популярност с филма «Тони Ердман», а тази година е номинирана за престижни награди за два филма – «Анатомията на едно падане», както и «Зоната на интереса». Здравей, много ми е приятно. Четох едно заглавие, в което те наричат звездата на два от най-горещите филма на годината. Как те кара да се чувстваш това? Двата филма са много важни за мен и искрено се гордея с тях. Какво ти беше най-трудно в това да направиш филм като «Анатомията на едно падане»? За мен най-трудното винаги е да съм далеч от вкъщи и това никога не се променя. А за самата героиня? Тя въобще не ми беше трудна. Толкова много я харесвам. Защо мислиш, че на зрителите толкова им допада филма? Love this movie. We all love this movie so much. Предизвикателен е за публиката и ги кара да продължават да го мислят и усещат в сърцето си. Всеки един успява да се свърже и с личен опит по някакъв начин и това е прекрасно. Големи звезди от европейски произход, които работят и в Холивуд, никога не забравят европейските си корени и с удоволствие връчват награди. Звездата от филми като Добрият Уил Хантинг, Мама Мия и Дюн, Стелан Скарсгард, който предстои да видим в новото епично продължение на Дени Вилньов, също беше на килима с съпругата си. Шведският актьор е известен с огромния си талант и страхотно отношение. Здрасти, Станислава от България. Виждали сме се тук преди 4 години. Говорила съм си и със синът и Бил в България, докато снимаше The Barbarian. Как се чувстваш да си отново тук и как намираш баланс между европейското и американското кино? Не е много въпрос на баланс, тъй като в единия случай си говорим за огромен финансов ресурс и както знаем в този свят, парите обикновено печелят. Така че е неравностойна битка между двете. А как избираш герои тогава? Как ги избирам ли? Просто трябва да е някой, който не съм играл преди. Просто трябва да е нещо ново. Друг филм и режисьор, които събраха внимание през изминалата година, безспорно са Аз капитанът и Матео Гароне. Италианецът разказва историята на две сенегалски момчета, които мечтаят да емигрират в Италия. Той беше отличен за режисура в Венеция, а Гароне стои зад филми и като Гомора, който в последствие се превърна и в любим на поколение сериал. Чао! Станислава from Bulgaria. Piacere. From Roma. Very nice to meet you. Ти направи един невероятен и много предизвикателен филм. Защо реши да разкажеш тази история? Why did you decide to tell this story? Исках да дам визуална форма на едно пътуване, което обикновено остава скрито. В Европа сме свикнали да виждаме корабите, които прииждат. В Сицилия или се появяват, или въобще не се появяват. Ние разбираме само за бройката на живи и загинали хора и исках да дам лица на тази бройка и да разкажа тяхната история от тяхната гледна точка. Това ме накара да го направя. Да дам глас на хора, които обикновено нямат глас. Как се чувстваш от това, че филмите ти оставят следа? Не само Аз капитанът, Гомора се превърна в цяла вселена. Когато правиш филм, можеш да се надяваш, че ще докосне публиката, че ще ги изненада и ще ги пренесе на друго място.
Документалният филм «Аполония, Аполония» на HBO Max също беше сред номинираните тази година. Филмът проследява живота на датско-френската художничка Аполония Сокол в продължение на 13 години, като улавя израстването ѝ като артист и нейната уникална личност. Документалният филм е интимен портрет както на самата нея, така и на приятелството ѝ с режисьорката Лея Глоб. Говорим си именно с Лея и с продуцентката от български произход Ханка Кастелицова. Защо решихте да направите този филм? Well, it's very important that women of the world, they have this kind of solidarity. За мен е важно жените по света да имат солидарност, тъй като това е филм за млад артист жена, но показва и много за останалата част от света. Все още по много места жените са смятани за нещо по-малко от мъжете. Това е основната ми причина. They get less place in the world. And this was what drove me to do this film. I love this. As a woman, I also love this. Много ми допада това, особено като жена. Всяка жена трябва да го гледа. В България също. Трябва да погледат филм. Благодаря. Отнеми 13 години от първия до последния кадър да покажа това невероятно пътешествие на млада жена, която се превръща в популярен артист. Президентът на Европейската филмова академия Майк Дауни беше специален гост в България на фестивала Сине Либри през октомври, когато представи книгата си «Златото на Истрия». Режисьор, продуцент и сценарист, срещата с ирландският творец винаги е удоволствие. Българската публика вкара книгата ми «Златото на Истрия» сред най-продаваните, така че всичко бих и разказал. Как се чувстваш тази вечер? Наистина има страхотни постижения за европейското кино, а ти си преизбран за президент на академията за още две години. Много е трудно да се отърват от мен. С тези две ще станат 22, през които служа на Европейската филмова академия. Може би след това ще заслужавам ваканция и след две години ще дойда на килима за кеф. Няма да съм на сцената, да имам сценарий. А, ето го. Нямам търпение да те видя на сцената. Прекрасно преживяване. Не ми казвай нищо повече, защото няма да ни остане време. Разказа за всички награди, а не казваш нищо за една много важна награда за всички нас, която имаме, разбира се, благодарение на теб. А сега очаквам да ни разкажеш наистина нещо. И аз много ти благодаря и съм много горда и благодаря специално на Сдружението на испаноговорящите журналисти в България, които вчера навършиха 20 години, връчиха 11-те си награди и аз съм победител в една от категориите, а именно комуникацията между испаноязичния свят и България. Рубриката ни гала, защото това е награда за цялата рубрика, е наградена най-вече за интервюто ми с Исабел Алиенде и с репортажите от Мадрид. Така че аз много се гордея, защото испанския на мен ми е в кръвта. Много обичам тази култура. Много. Знам, че така разчитаме на теб за много интервюта, но тъй като успяваш да се домогнеш до такива звезди, знам, че най-после си решила да издадеш малко как това се случва. Да, много съм горда, че тази награда се случва сега, когато мога да ви поканя и на първия уъркшоп, който аз правя за умения пред камера, за свободен разговор, дали е то с кинозвезда, с всякакъв ранг. Ще имаме практически задачи, ще имаме специални гости. 27 януари е първото издание. Запишете се, има подробности в социалните мрежи и много ще се радвам това да го направим заедно с желащите. Чакам с нетърпение следващите интервюта, аз ще имам да готвя. Айде! Ето ги момчета, виж къде са сладко. Вече сме сготвили ти, докато дойдеш. Ми идвам!